Здравейте, машини! Аз съм Илян и както ви обещах, следващото видео ще бъде влог, където може да ме видите кой съм аз, понеже мисля, че по този начин комуникацията ни и по един или по друг начин ще си имаме повече доверие с нещата, които говоря. Другото нещо, може да лайкнете видеото, да се абонирате с камбанка, за да може да получавате всички си невероятни готини видеа. И другото, което е да дадете някакъв отзив, дали ви е харесал, какво мога да променя за напред и какво искате да виждате. Сега, едно от нещата, които ще почна да правя е... Всъщност няма ви казвам, ще остава да видите. Сега нека да се включваме на чарта, може долу да видите Twitter акаунта ми името, защото не мога да поставям все още линкове. Да ме последвате там, да ми пишете под някой пост и аз ще ви пратя линк към Discord група, която е напълно отворена и всеки месец се прави чистене на хора, които не са активни. Как се прави това? Няма значение. Чистя хора, които не са активни. Като влезете, ще разберете. Идеята е просто да останат повече хора, които имат желание да променят и да се научат на това умение. Аз не казвам, че съм факир, не казвам, че съм най-добрия, аз все още имам какво да се уча, но по един или друг начин може да си помогнем в този път. Не е нужно да бъде най-сложното, то ще е сложно, ще е трудно, най-вече на психологическо ниво повече, защото в един момент ти стигаш един технически анализ, където по-трудно ще можеш да градиш и вече отива на психологическо ниво, как реагираш в дадените ситуации, базирано на емоциите си. Така че да, интересен път е, със сигурност търговията е едно от най-интересните неща за мен. Защо? Защото може да разбереш много за себе си. Разбираш, че си алчен гъс, че не може да се справяш с емоциите, но в последствие виждаш, че това е плюс, защото не само в търговията, но и в реалния живот ти помага извън. Така, сега нека да разчистя чарта. Махам всичко. Нека да отворим на 15 минути и да видим де-факто какво се случва последните дни. Този баунс тук, който се случи, де-факто аз какво исках да стане? Понеже бях споделил мисля в Discord групата, две зони, от които търсих шорт. Едната беше тук, другата ще е тук. Защото за мен двете зони са валидни да видя rejection. Но само по себе си не мога да ги шортя на сляпо. Или ако ще ги шортя, ще ги шортя с по-малко риск. Защо? Защото зоната се е образувала и е минало бая време. Тоест, ние нямаме... не сме сигурни, че ще видим баунс, че ще видим rejection точно от това ниво. Затова чакаме някакво потвърждение. Това, което ви съветвам да правите, е да изчаквате потвърждение. Независимо, че тук правим някаква ликвидност, която в последствие вземаме, не е гаранция, че ще спре тук. Вие не сте на 100% сигурни. Затова изчакайте потвърждение, за да може да вземате как се казва, A+ setups. Сега, другата зона, която гледах за rejection е тук. Защо? Защото за мен тази зона ми е много валидна. Първо, имаме rejection, който rejection образува order block, който order block, както виждаме, взима ликвидност преди това. И аз какво съм казал? Когато вземаме ликвидност преди да променим структурата, за мен тази зона ми е 100 пъти по-валидна. Затова отварям големия таймфрейм, виждам какво се случва. Де-факто, тренда все още е надолу. Както виждате. Пробиваме лоувете. Това е internal downtrend. External сме bullish. И може, ако видим dump, да събираме аутове и да се позиционираме в тези зони, както и близо до лоувете. Защо? Защото виждате, че при всеки един свип на лоу, последните седмици беше голяма възможност да навлезете в аутовете и аз така и направих. Влязох в кърва, влязох в атами на повечето спот плейове, направих около 30-40%. Сега, external ни е bullish, но internal ни е bearish. Сега, това
образува ликвидност. Знаем ли кога ще бъде събрана? Не. Интересното, което забелязвам аз, е, че тук какво може да се случи? Имам няколко зони. Тази зона за шорт, тази зона за шорт и ето тази тук. И сега ще кажа, добре, Лянка, нали, ние пробиваме този лоу. Тоест, тук трябва да... Това е зоната, където може да поставим по-нисък хай. И аз сега ще ви кажа едно. Окей, така е. Но неща, които съвпадат за тази зона и ми я прави много по-валидни, от която бих шортил с по-малко риск на лимит, първо образуваме ликвидност. Имаме equal highs. Второто, което е вливаме в Fair Value Gap. Който Fair Value Gap, повечето пъти съм казал, когато имаме промяна и тя влива в Fair Value Gap, много пъти може да е фалшива. Също така имаме позиция, където може да поставим по-нисък хай и пак да сме bearish, нали така? Съответно, не казвам, че на 100% ще реджектим, казвам просто следете тия зони. Сега нека да върнем на 5 минути и да видим какво се случва и какви позиции вземах аз последно време. Сега, очаквах тук да запере тази ликвидност и да пробим надолу и вече от ето тази зона тук да търся някакъв баунс. Защо? Защото тази зона е зоната, която ни дава реакция от това ниво. Съответно, това ниво е място, където може да поставим по-висок лоу на екстернал структура. Сега, тук не съм го трейдил. Аз какво чаках? Понеже виждам как е структурата. Изчаках, исках да видя тук някаква промяна, за да мога да шортя. Но както виждате, имаме slow grind. А повечето пъти, ако сте гледали предните видеа, забелязвате, че аз съм казал не шортете slow grind. Защото повечето пъти този slow grind отива към някаква ликвидност. И вече след като сме я взели, виждаме някаква слабост и тогава може да шортим. Така че не си играйте, просто внимайте. Или с по-малко риск, когато не сте сигурни. Но винаги взимайте сетъпи, които отговарят на вашите потвърждения, които търсите, за да влезете. Защо? Защото по този начин вие си градите увереност във вашите собствени умения, така че не е минус. Сега чаках тук да поставим по-нисък хай и не успяхме. Съответно, какво гледах аз? Тарам на 3 минути, за да бъде по-чисто. Понеже виждам тази зона и дори да е internal, виждам, че преди да ни даде движението, идва обира ликвидността и ни дава промяната. Това за мен е ликвидност, този уик. Също така не бих казал, че е някаква промяна. Съответно, къде би било зоната, от която бих търсил лонгове? Ами ето тази. Какво имам още тук? Гледам какво се случва. Бих ли лонгвал този свип? Тук не. Бих ли лонгвал тук? Да, но само ако ме даде потвърждение. Когато отидем на една минута, момент само. Когато отидем на една минута и разгледаме какво се случва тук, забелязваме едно. Първо, когато отворя индикатора за времевите зони, навлизаме във времето, в което съм казал. Когато започне една сесия, всяка сесия си има определена задача. Дали ще да вземе ликвидността от предната или от Азията, не знаем. Но винаги първия час гледайте да не търгувате. Гледайте да търгувате, когато се образува рейнджа, който аз ползвам. Като тук имам продължение с този боди и ако бяхме бериш, трябваше да реджектнем тук, но не успяхме. И това е първата сила, която показва. Нали така? Първата сила, която показваме, след като пробиваме този хай. Защо този хай? Защото този хай ни дава нов лоу, който също така взема ликвидността от рейнджа, който се образува в старта на Нью Йорк. И другото, което е, сме в зона, в демант зона. Тоест имаме доста потвърждение и може да търси лонг. Един от вариантите беше да чакате екстрима, който е тук и да влезете. Другия вариант е да сте по-агресивни и в този случай да влезете, понеже виждате как след като пробиваме, образуваме една ликвидност тук. И това е първия Fair Value Gap. И може да сте по-агресивни и да влезете на този ретрейс тук, като стоп лоса ви е този лоу и таргет, вече може да таргетирате по
високи нива, като зони, като тази зона, този Fair Value Gap тук и тази ликвидност, която се образува тук. Сега, това беше един от сетъпите, които успяхме да вземем, които успяхме да се позиционираме. Нека да видим следващия. Тук какво бих казал? Едно нещо, което забелязвам. Дори да не успяваме да продължим, както виждате, оставяме equals, оставяме някаква ликвидност. Съответно, какво правя аз? Тази зона все още ми е зона, от която може да видим баунс. Защо? Защото този екстрим зона не ми е дала някаква реакция. Съответно, не бих лонгвал на сляпо, защото поставяме по-нисък хай. Бих изчакал потвърждение да видя, че имаме задържаш лоу и тогава вече да търся лонгове. Но, както виждате, един от вариантите беше, след като се пробие този хай, тук, да влезете лонг така и инвалидация този лоу. Което вече е по-агресивният approach. Вече на български забран как се произнасят думите. Така, една от нещата, които също стана вчера, нека да отворим това. Виждам едно движение, което много ми харесва. Един много важен лоу. Защо този лоу е важен? Защото при самото това движение обираме тая ликвидност. Никой не е казал, че този лоу ще задържи, така е. Но аз имах доста силно, как да кажа, след като имаш опит в търговията вече колко време, ти вече почваш да виждаш неща, които с човек, който се тепърва започва, не може да ги види с просто око. Едно от нещата, които забелязах аз е, че въпреки че се намираме в рейндж, откъдето от двете страни имаме ликвидност, единият вариант беше да чакате Extreme POI-а тук, да ни даде потвърждение така да лонгваме. Другия вариант беше да лонгвате по-висок лоу тук, защото това също е зона, от която може да задържим. След като го виждам това, позиционирам се лонг, след като изчаквам някаква реакция, защото аз не съм сигурен, че ще видим баунс. По-валидна ми беше долната зона. След като виждам реакция, влизам, таргет Азия хай, защото има голяма вероятност да реджекнем от там. И вече си в шорт, в лонг. И чакаш да видиш дали може да се позиционираш отново. След като виждам, че обираме тази ликвидност Азия хай тук, пробиваме лола, който всъщност взима тази ликвидност. Аз имам вече две потвърждения за шорт. Тази зона. Едно от нещата, от които забравям, е, че всъщност ние се движим в доста голям гап. Както виждате. Доста голям гап, който гап има голяма ликвидност. И не знаем кога ще имаме rejection. Тоест трябва да бъдем на штрек и да изчакам трето потвърждение. Затова казвам, винаги изчаквайте потвърждение екстра тригър, както се нарича. Затова едно от нещата, което направих аз като грешка. Другото, което е, мисля, че на Exo, чарт, който използва, тук видяхме доста трапнати селери. Тоест, какво означава това? Доста хора шортиха този лоу, при което трябваше някакси да ги изкараме от тези позиции. Другото, което е, както виждате, какво съм казал, никога не шортете това нещо. И това се случва. Шортя, при което имах загуба, но тази загуба не беше нещо тежко, което да ме удари. Защо? Защото когато си преценил правилно риска, няма какво да се обърка. Дори и да загубиш. Съответно, загубих. За мен се заслужаваш този сетъп. Загубата си е загуба. Учим се от грешките. Така. Другото нещо, което виждаме сега образува се първия час. И сега какво виждам аз? Виждам продължение на структурата тук. На първо място гледаме структурата. Вече всички други важни нива, на които се крият, на които има ликвидност и е образувана. На първо място структурата. Виждам, че тази зона обира ликвидност, нали така? Съответно тази зона ми е доста валидна. Но сама по себе си не я лонгвам сляпо. Идва запълваме гапа
Чайте да скъра само индикатори. Обаче, по този лоу виждам, че е Нью Йорк лоу, който може да бъде обран, защото там е на събрана ликвидност. Но това, че го има, не означава, че ще го вземем сега. Ние не знаем кога ще го вземем. Ако знаеш нещо на 100% и ти си факир. Наистина. Няма нещо, което да знаеш, че има 100% успеваемост и 100% шанс да се случи. Но виждам, зона, която е взела ликвидност, промяна на структурата, в uptrend сме и чакам екстра тригър. При който този екстра тригър идва тук. Защо? Защото това е хая, дори да имаме уик тук, това е хая, който е влязъл в екстрим зоната и го е тапнал. Съответно тук имам change of character, чакам да видя някакъв ретрейс, лонгвам, стоп loss този лоу и таргет вече нов хай или вече по-горни нива. Съответно аз таргетирах нов хай, за да бъда по-сигурен и както виждате това и се случва. Сега, едно от нещата, които бих ви казал, когато сте в съмнения, т.е. притеснявате се за това дали да вземете сетъп, дали защото са били в losing streak, т.е. в период, в който сте имали само загуби и то постоянно, гледайте да рискувате по-малко, за да може да ви дойде пак увереността. И гледайте да рискувате сума, която не може да ви заболи психически, защото колкото и да го крием, вече на мен не ми прави такова влияние, колкото преди когато започвах, но когато започвах, при всяка една загуба аз се ядосвах, изкарвах си го на неща, които нямат нищо общо с търговията и избиваше това напрежение извън. Но нали казвам, това е интересно на цялото това приключение с търговията, е, че ти осъзнаваш много за себе си. И учиш се как да се справяш с цялото напрежение и всички тия емоции. Но това е цял живот. Никой не е казал, че напълно ще забравиш за стреса, напълно ще забравиш за агресията. Не, това са емоции, ние сме хора, ние не сме роботи. Ние чувстваме. Така че единственото нещо, което може да направите, не е да ги бягате, а казвате, защо се чувствам така? Не, научете се да ги контролирате. Но това става с времето. Сега, колкото и да ви обяснявам, лесно се казва, така е. Лесно е да се каже, но по-трудно е да се справите с тия неща, защото единствено вие знаете колко ви е трудно, дали вие работите друга работа, дали имате деца. Важното е, че се опитвате да направите нещо, за което е вало на всички. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Желая ви всичко най-добро, хубав ден и ще се видим в следващото видео. Надявам се да ви е харесало, оставите едно мнение и така. Чао, чао!